Сега започваме с блиц въпросите. Кажи ми, кой е най-големият ти страх? Честно казано, аз не се страхувам. Нямам страх. Не мога да кажа, че имам страх. И аз съм като теб. Да. В интересен сега да си, да си смуча от пръстите някакъв смисъл, страх, няма смисъл. Да. Абсолютно откровения отговор и очаквам. Така, важно ли е за теб първото впечатление? Много. То много ми влияе. Дали да, е правилно или не? После, ако първото ти не е добро. Да, да. Вярваш ли в любовта от пръв поглед? Да. Случвало ми се. Аз винаги съм се влюбвала от пръв поглед. То влюбване ли е това? Ние тук спорихме с един от гостите. Теми, дали е влюбване или просто е харесване? Не, защото не. Не знам. Не мога да, не мога да кажа. Аз знам какво значи да бъдеш влюбена и да бъда от пръв поглед. Значи ти точно си всъщност от щастливите хора, точно които така могат да го точно така усетят. Така. Вярваш ли в конспиративни теории и НЛО? Това ми е любим въпрос. Ами как да ти кажа? Аз чета Библията, там не пише за НЛО. Нали, знаеш, че едни от конспиративни теории, че всъщност Христос също е бил извънземен, тия всички светци, които са с ореолите, знаеш ги по иконите, които ги рисуват, че всъщност това са им скафандрите, ама това са едни други теории. Да, да, това са други теории. Ама защо да не вярваме в тия неща, като те са толкова любопитни и забавни? Да, така е, то можем да четем какво ли не се е изговорило за извънземните, за египетските пирамиди, за какви ли не зони, за нали, всичко това сме го чели, но пак казвам, ти си здраво стъпила на земята. Вярвам в това, че има добро и зло, в това, че има Бог и Сатана и в това, че всичко, което пише в Библията е вярно. Е вярно. Да. И то се случва. Тя е жива и това го усещам по себе си. Аз от опит го казвам. Абсолютно. Така, компромис, който не би направила никога? Не бих направила компромис с хората, с които работя. Тоест, не бих направила компромис с това да направя нещо посредствено като събитие, като рокля. Не бих направила компромис с това да излъжа, да продам нещо, което не им трябва. Това е недостойно. Така. И с още нещо. Не бих направила компромис с това да предавам. Нали, предателството и лицемерието е нещо, което ме огорчава. Убиват хората буквално понякога. Много, с всичките ми почти гости в последно време си говорим точно за това. Всеки, аз не го задавам, т.е. аз задавам въпрос, но отговора винаги е това. Предателство. Явно много хора сега сме се опарили, и аз включително, по някакъв начин. Но това пък е хубаво, това е очистващ процес. Абсолютно. А ти виждаш как един човек, той си заминава, да, може да ти е тъпо известно време, но пък край. Аз съм претръпнала, аз съм предавана много пъти и все пак работя от 17 годишна. Така че, хубаво е това, наистина е хубаво. Колкото и да звучи парадоксално на първ поглед. На какво най-често се смееш, Сонче? Ами, моето бомбонче и моето валерианче, така бих казала, това е малкият ни Борис в семейството. Той е на 2 години и половина, сега януари месец ще направи 3. Не, че не се смея с голяма така, която е прекрасна, красива, умна. Ето, за нея мога да кажа, че умна и красива. Но малкият е нещо, което ме връща назад във времето, защото аз съм мъжка майка. Отгледала съм мъжко дете. И това е това човече. Да, това човече ме изпълва. Голям кеф е. Така, вярваш ли в късмет? Не би го нарекла късмет. Пак казвам. Би го нарекла желание, би го нарекла, че късметът ти е такъв, какъвто ти си го изработиш. Не говоря конкретно за физически труд, нали? Да, не ме разбери. Да. Просто ти го искаш и то се случва. Какво е луксът за теб? Много ми е любим този въпрос. Свободното време, Джуджи, свободното време. Нямам свободно време. Еми, ти фани още една диня подушница, а пък иска и свободно време. Преди се шегувах, сядах на твоето място и казвам, бе, защо не си ме вземете тук на работа? И то ни казва, внимавай какво си пожелаваш. Да. Не, нямам свободно време. Е, кога ще почивам? Е, няма, да. В някой друг живот. Но съм щастлива. Точно така, това е най-важно. В коя епоха би предпочела да живееш? И въобще има ли такъв отрязък от време, в който съм искала. Да, или може и да е в бъдещето, да, може и да не е в миналото. Не, аз винаги съм искала да живея в кралски двор. Всичко това много ми харесва, да.
Това значи кой 17-18, 19 век. Да, не е зле. Да, не е зле. Става не е зле. Добре, да, да, с тия пишните рокли скринули. Естествено. Че красиво. Не, просто ми харесва живота там. Въпреки, че... Ама знаеш, била много ти харесва живота на аристокрацията, която живява в дворците, на принцесите. Останалите, ти кажа, не са живяли много добре. Съм, особено 16-ти, пък 17-ти век, тогава с инквизицията и всички тия... Да, много да, да, е... да. Това е наистина, е, там законите са били жестоки. Много било. Да. Не, не е добро време. Историческа личност, на която се възхищаваш? Екатерина Велика. Аз обичам руската история, обичам всичко, което съм гледала. Когато гледам един руски филм, колкото и да е като бюджет, нали, не е бюджетен, книгите, които съм чела и филмите, които съм гледала, те са много дълбоки. И вярваше, че когато съм чела руска книга, я мисля дни наред, месеци наред. Да, когато гледам руски филм, аз го мисля. Той просто без да искам ми излиза в съзнанието, докато шофирам, докато говоря, докато работя. Защото да, дълбочината и това духовното, което да. Наполеон по някакъв начин... Харесвам. Наполеон харесвам. Е, стига да е той да. Пък маничък човек. Може да е малък, но сладък. Но има. Той е направил страшно много. Знаеш го. Абсолютен факт е, така е шега. Така е шега, ама не е скопозна да кажа. Малък, голям. Свършил си работата. Кога плака за последно и помниш ли за какво? Аз много често плача. Ма много често плача. Плача си като малко дете. Да. А също на филми, на книги, на веднага, песни, на да, каквото сетиш. Представиш ли си, когато правим, аз обожавам моите булки. Трябва да ти кажа, че аз си лягам и ставам с тях. Когато си дават обети и виждаш тези млади хора, колко искрено той държи ръката и тя държи ръката му. И как да не се поразплача човек? Плача като малко дете. Аз плача за дори... дори щастие, да, да. Коя е последната книга, която прочете? Последно прочетох моята най-красива жена е Моника Белучи. Много е красива, наистина. Да. И кой ще прости красотата ми? Изядох я за две вечери. Да, това е книга. Това е книга. Да. И последният ми въпрос е, имаш ли мото, девиз или цитат, който следваш? Мога да... нали, клишета колкото искаш, сентенции и така нататък, но... бих казала, че обичай хората около себе си, прощавай на хората около себе си и всичко ще се случи така, както трябва. Просто нещата ще се подредят. Ще се подредят.